Поглеждаме към правосъдната ни система и всички от тези трусове, които се случиха от месец май насам. Адвокат Емил Георгиев от Правосъдие за всеки, доцент Христо Христев, преподавател по право на Европейския съюз от Софийския университет, са тук при мен. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. И то точно в този формат. На пръв поглед, докъде я докарахме с всички процедури на ВСС, всички трусове в правосъдната система, защото картината е хубаво да се гледа и по-мащабно. Като теглим чертата, каква е равносметката? Чакаме президента, разбира се, за да освободи официално с подписан указ главния прокурор Иван Гешев. До подписването му той продължава да бъде главен прокурор на България. Чакаме и Конституционния съд. Именно. Да, там Конституционния съд може да има думата. Особено по второто, т.е. вече по конституционната жалба на главния прокурор, тъй като той сега по негов почин две конституционни дела бяха образувани. Едното за по-скоро абстрактно тълкуване на Конституцията, дали този Висш съдебен съвет с изтекъл мандат е легитимен, може ли да освобождава, да назначава и така нататък. Но второто е вече съвсем конкретно по приетите изменения в Наказателно-процесуалния кодекс и Закона за съдебната власт, особено в частта с какво мнозинство може да бъде освободен предсрочно или съответно избран главния прокурор. Да припомним само на нашите зрители, защото ние с вас тримата следим някак по-детайлно нещата. Всъщност прие се промяна, с която от 17 гласа с 13 да може да се предсрочно прекратява мандата на главния прокурор. Независимо кой е той, пак да кажа, защото и такава дискусия се води. Личност или фигура, в случая законът е за фигурата на главния прокурор. И по този начин, всъщност, с 16 гласа ВСС взе решение да освободи предсрочно Иван Гешев. Доцент Христев, кажете вашия коментар за случилото се, но да влезем и в детайлите вече за това, което очакваме от Конституционния съд. Къде са опасенията? Развитието на цялата сага в конкретните елементи и осъществяването на предвидения в Конституцията фактически състав. Неговия последен елемент, произнасянето на президента на републиката. Нали, за мен е целият сюжет с отстраняването на главния прокурор и начинът, по който той протича, категорично доказва, че ние имаме много съществен проблем, не просто с функционирането на прокуратурата и съдебната система. Бих казал, че сме в така пълна криза на правовата държава. В една държава, която функционира нормално в съответствие с изискванията за върховенство на правото, подобни неща в прокуратурата и в органа, който властен да решава кадровите въпроси на съдебната система, по този начин не могат да се случват. Едни и същи хора в кратък период от време сравнително убедено и категорично да изберат едно лице за главен прокурор, въпреки отправени критики, наведени факти, така, без да е имало някакви видими критични позиции от тяхна страна по отношение на неговата работа, каквито и да е отправени, в определен период от време по-късно да се обърнат на 180 градуса и да вземат решение за предсрочното му освобождаване. Разбира се, когато и да беше взето това решение от моя гледна точка, то ще да е късно. Не трябваше да се взема изобщо такова решение за назначаване на лице, което така не отговаря на профила на главен прокурор в държава членка на Европейския съюз. Но в крайна сметка, макар и късно, е добре, че го има това решение. Оттам нататък аз, що се отнася до първият въпрос, по който беше сезиран Конституционния съд, не очаквам някакви особени изненади, тъй като тя логиката на произнасянето на съда вече можем да я видим в решението, постановено по отношение на инспектората на Висшия съдебен съвет. След като съда е тръгнал в тая посока, надделяло е, и то с видимо голямо мнозинство, мнението, че трябва да се гарантира устойчивостта на институциите и да се създадат гаранции за това, че няма да изпаднем в блокиране на функционирането на основна институция на държавата, каквато е Висшия съдебен съвет, оттам и на съдебната система, инспектората на Висшия съдебен съвет, оттам на съдебната система, не може да бъде по-различна логиката за Висшия съдебен съвет. Тоест, изтекал или не изтекал мандат, Висшия съдебен съвет може да взима решение за тримата големи. Главен прокурор, председателите на Върховния конституционен и Върховния административен съд. За мен категорично е така. Ако тръгнем другата посока, обаче, нали, да, само вижте какъв широк кръг от правомощия междувременно упражнява Висшия съдебен съвет през тази, ще стане скоро година, откакто му е изтекал мандата. Дайте обаче по другата точка. Ако тази приемем и влезем в хипотезата, че няма да бъдем изненадани с някакво различно решение на Конституционния съд, за намаляването на броя на гласовете за предсрочно прекратяване на мандата на
Аз не виждам особен проблем в промяната на условията за предсрочно освобождаване на главния прокурор. Там очевидно основната аргументация е свързана с това, че бяха разграничени хипотезите на освобождаване на главния прокурор от тези на председател на Върховния касационен и Върховния административен съд. А това е изначално приравняване на тримата административни ръководители на двете върховни съдилища и на главна прокуратура, на Върховната касационна прокуратура. Обаче за мен няма непременно някаква много ясна конституционна логика. В крайна сметка, от една страна това са административните ръководители на двете върховни съдилища. От друга страна, макар и част от съдебната система, прокуратурата не е правораздавателен орган. В същински истински писал на тази дума и не може да се приравнява на двете върховни съдилища. Над нея са необходими други специфични изисквания за контрол, за отчетност и аз лично виждам тая промяна на условията в подобна логика. Добре. Вчера правихме прогнози, между другото спекулираме, защото няма как да знаем кога наистина президентът ще подпише указ за освобождаване на Иван Гешев. Може би е хубаво отново обаче да подчертаем, че срок за това първо няма и второ Румен Радев може да върне решението един на ВСС, обаче веднъж. Огледална е процедурата като за назначаването му. Да. Аз само ще припомня на зрителите, че през 2019 година, когато Иван Гешев беше избран от същия този Висш съдебен съвет за главен прокурор, тогава президентът Радев също малко се забави и с връщането, и след това с издаването на окончателния указ. И тогава срещу него се беше оформил един хор от сирени, които пееха и казваха, то вярно е, че няма срок, ама когато няма срок се разбира, че е веднага или че е в разумен срок, ама не трябва да бави, нали, така нататък. Сега, в момента този хор от сирени не го виждам, нали, да пее, или поне не тази песен, но фактите наистина са тези. Той не е обвързан с конкретен срок и следва да се възприеме за вярно, доколкото само седи и мисли и нищо друго не предприема, защото той би могъл да предприеме нещо, нали, като допълнителни действия, но ако става въпрос само за обмисляне, точно с какво съдържание да бъде следващото му действие, то наистина трябва по-скоро така да спеши, да се позабърза и да не го отлага прекалено много във времето, защото в противен случай ще възникне въпроса дали не нарушава Конституцията. Поне такава беше дискусията, припомням, през 2019 година, а няма никакви основания тя са да бъде различна. Нали? Тоест, той е поставен в същата хипотеза, тъй като президентът на републиката, както утвърждава избора на двамата председатели на върховните съдилища и на главния прокурор, по същия начин утвърждава и тяхното предсрочно прекратяването на техния мандат. Ние за първи път в историята, между другото, имаме предсрочно прекратен мандат на такова лице от съдебната власт. Така че би трябвало там да не трябва много да се забавя. А що се отнася до аргументите, с които главният прокурор оспори измененията в Наказателно-процесуалния кодекс и Закона за съдебната власт, тук трябва да кажем, че пък аргументите, с които тези изменения бяха приети, те се съдържат в много трайни препоръки, които са отправени на България от страна на Венецианската комисия, Комитета на министрите към Съвета на Европа, мониторинговите доклади, прословутите на Европейската комисия, че намаляването на мнозинството, превръщането му в обикновено мнозинство, защото 13 е просто мнозинство от 25. 25 има са членовете на Висшия съдебен съвет, е част от от цялостната стратегия за намаляване на влиянието на главния прокурор и поставянето му наистина в една хипотеза на по-сериозна отчетност. Ще влезем ли и предстои ли да влезем по-скоро в нова патова ситуация, в която първо да се решава кой ще бъде заместника, кой ще поеме функциите на главен прокурор, процедура за избиране на нов такъв. Вече идват изявления и от членове на Висшия съдебен съвет. Вчера пред Виктор Николаев и Мира Иванова слушах съдията Наска Дишева, която е от съдийската колегия на ВСС. Тя каза, по-скоро би било добре този, който поеме функциите, да не бъде от неговите заместници, защото те малко или много, образно казано, са обременени от неговия мандат. Влизаме ли и на път ли сме да влезем отново в някаква такава ситуация? Решения могат да се намерят. Има орган, има достатъчно действащи негови членове. Аз също мисля, че по-скоро, ако се търси временно решение, то не би следвало да е по посока на някой от непосредствено тези прокурори, които очевидно са екипа на Иван Гешев и които малко или повече се солидаризираха с него в тази ситуация. Логично, в друга страна, това не би следвало да и Борислав Сарафов, само да кажа, тъй като
първо да не забравяме, че той е достатъчно дълго време беше част от този екип. Второ да не забравяме, че достатъчно дълго време така, той е част от функционирането на прокуратурата, на националното следствие и има доста въпросителни около това как той е процедирал и по така, редица обществено известни случаи. По-интересният въпрос е дали този Виш съдебен съвет за мен или респективно би следвало най-накрая да се формира в определен етап нов състав на Висшия съдебен съвет, трябва да избира главен прокурор. Защото от една страна... Тоест говорите, че трябва да се промени механизма за избор на главния прокурор. Това включително... Как, например? Ами, сега, възможни са много решения. Първо, когато говорим за избор на главния прокурор, за мен е все пак и за излизането от тази ситуация, това не трябва да се разглежда отделно от другият въпрос, който в момента е в така, перспектива на дневен ред в Народното събрание. От една страна изменение на Конституцията, от друга страна нали, това, което е дадено като заявка от страна на политическите сили, които излъчиха правителство, именно, че ще така бъде подходено сериозно към необходимостта от преодоляване на слабостите в българското правораздаване и че отново чрез изменение на Конституцията и евентуално чрез нов закон за съдебната власт ще бъде търсен изход от тази ситуация. Единият въпрос е първо как точно ще бъде и ще има ли фигурата на главния прокурор. И втория въпрос, разбира се, е дали този Висш съдебен съвет, който е и с изтекъл мандат и бих казал с не особено голяма кредибилност в обществото, трябва да избира нов главен прокурор в перспективата на преодоляване на тая и правна и социална криза, ако щете, на доверие в тези институции. На финала сме на нашия разговор, понеже заговорихме вече за тази политическа воля, която се забелязва в 49-я парламент за конституционни реформи. Доколко сте оптимист, вие, адвокат Георгиев, на фона на дребни детайли, които се появяват в целия този сюжет в парламента? Например, давам конкретен всъщност пример, Делян Пеевски в Комисията по конституционни въпроси. Христо Иванов, заедно с останалите съпредседатели на ППДБ, визирам Кирил Петков, Атанас Атанасов, гласуваха въздържал се не против, защото това решение мина през пленарната зала. Казвам детайл, защото всяка една парламентарна група има право на такива смени. Въпрос е обаче как го определяте вие. Чухме от една страна провокация, призив на следващия ден от Христо Иванов, Делян Пеевски да бъде оттеглен. Отговор веднага от него самия. Ако искате конституционна реформа, аз ще бъда част от тази комисия, участвал в анализи и така нататък. И единствения проект на промени конституционни, доколкото вчера чух в моя ефир, не съм проверявала, признавам си, на ДПС. Качен, т.е. може да се погледне. Надежда Йорданова вчера цитира проект от 2015 година, който е в сила за тях, разбира се, с някакви конкретни промени заради времевия интервал, в който много неща са се променили. Но този детайл, доколко подсказва за чист процес или дава опасения, че може нещо да не се получи както трябва. Да, доколкото сме в рамките на процеса, нали, на процедурата, аз смятам, че това намира своята опора в правилника за организацията и дейността на Народното събрание. Обаче да ви кажа, не бих заложил много висока сума пари, че това ще е окончателния състав на комисията, Конституционната комисия в Народното събрание. Аз доколкото следя нещата, тя първо не е попълнена в целия си състав. Второ е напълно възможно да бъде изменен начина на нейната работа. Тя да не бъде задължително предвождана от някой от коалицията на Продължаваме промяната и Демократична България. Там могат да се намерят и други механизми. И ако се извърши едно такова изменение, може да се извърши изменение в персоналния състав. В край на краищата ще бъде въпрос на някакви политически договорки, наистина кой къде ще участва. И това ще бъде и основния въпрос пред задачата наистина да се постигне някакъв консенсус посока конституционни изменения. Ще се получи едно много интересно надбягване с времето, защото с онези прословути изменения, които сега казахме, че главният прокурор ги е оспорил пред Конституционния съд, там беше предвидено, че в срок от 3 месеца след влизане в сила на измененията, те влязоха в сила, защото са обнародвани в Държавен вестник, трябва да бъде проведен нов избор на Висшия съдебен съвет. Тоест, трябва да бъде подменен изцяло състава, включително и на онези, които от професионалната квота бяха избрани през миналата година. Там с големи скандали, между другото електронното гласуване,
припомням само. Така че тук влизат в наистина една надпревара с времето, защото по-подходящо е първо на конституционно ниво да се уредят евентуални изменения в, както в структурата, така и в дейността на Висшия съдебен съвет. И едва след това да се разреши персоналния въпрос, нали, кои да бъдат хората и как да бъдат избирани в този съвет. Дали да бъдат два съвета отделни, дали да бъде там с пленум или както ДПС го предлага, Висш съвет на магистратурата. Те такива много интересни думи използват. И факт е, че специално по отношение на, на прокурорската колегия, там трябва да има по-силно гражданско присъствие, т.е. юристите, които биват избирани от парламента, първо трябва да превишават като брой избраните от прокуратура и следствие, и на второ място трябва да са юристи, които не са пряко свързани с прокуратурата, т.е. на тях да не може да им се влияе с някакви кадрови такива въпроси или решения, а пък обратно в съдийската колегия трябва най-сетне да бъде закотвен принципът, че съдийско самоуправление минава през вземане на решения на съдии, на мнозинство от съдии, избрани от съдии. Финално изречение от вас, доцент Христев. Можем ли да наречем това един прочистващ процес, след който, след като се оттаи всичко, можем да стъпим на здрава основа за Искам и се да вярвам, че ще е така. В известна степен съм скептичен, защото поставяйки се на фона на изминалите 20 години всички дебати, изменения в Конституция, в Закона за съдебната власт, така, по-скоро смятам, че да, има възможност, може би най-накрая някакви критични дефицити на тая уредба, особено очертани в практиката по прилагането и да бъдат преодолени. Дали ще има така политическа воля и необходимо мнозинство за това обаче, предстои да видим. Благодаря ви, господа. Изпращам ви на живо от студиото и започваме с политическите ни разговори от куларите. Благодаря ви. Благодаря. Ще ви очаквам отново. Тепърва ще научаваме повече подробности за конституционните реформи, които ще нищат народните представители. Филип Станев ни очаква сега от Има такъв народ.